Така да се оправяме да идеме на купче. Аз не знам вие дали слушате музиката, ама аз я слушам. Вече в ушите ми. Я да видиме. Как сме? Е, готови сме за клуба. Слушате ли? Ето го, леглото, излизаме, отиваме на купче тая вечер. Паме. И като слушам, слушате ли? Слушате ли? Това са ми стълбите на... Ето ги стълбите. Надолу ще ходим. Не знам, подземен бункер ли е? А, отиваме на куп. Не знам, слушате ли музиката? Слушайте. Леле, аз я слушам. Не знам за вас, ама аз слушам музика. Леле, яко партия. Леле. Къде сме? В кухнята. Yeah.